Това е Студио Банкер, аз съм Емил Янев. Ето, че доживяхме и това. Патриоти срещу емиграция. Българофобството на квази-българските патриоти. За да спрат Доган в интерес на феномена, засягат правата на около 3 милиона българи. Тези наши немили недраги, заради отсъствието на които икономиката ни внася работна ръка от Пакистан и Шри-Ланка. Патриот е душа дава за шиши и за Путин. Ако перифразираме или по-точно преразкажем Ботйов, за парата продава си и душата, залага си и жената, изяда си и месата. Всъщност да уточним кой точно е така наречения български патриот. Дали уригващия се на грея на ракия бабаит в леденото хоро, или изрисувалия Ботев и Караджата на бицепсите си. Може би родолюбците запаметили по 10 на имена от 1300 годишната ни история и то главно свързани с бойни подвизи, дали пък те не са. Впрочем, българолюбци ли са дегенератите, които квалифицират Народния съд като справедливо мероприятие? Ами онези, които издигат пилони с байраци и след това търчат на лов за глави на мигранти? Българолюбци или са те? А може би сборният образ на борбения нашенец, който застреля щастливеца по време на политически ежби, макар и по погрешка, защото онзи, светлия, постави пред мутрите и тогава, и сега огледалото, в което те виждат едно единствено изражение – на бая ни ганя. Който обича страна и род, не ратува за интереси на окупатори, на генерал-губернатори, на калбарсовци, на граф Игнатиевци, толбухиновци, решетниковци, митрофановци, нежели на убедени путинисти. Който обича миналото, триш повече се грижи за бъдещето, за да живеят деца и внуци в умна и свободна държава и да крачат безгрижно не в азиатска кал, а по европейски булеварди. Държава, в която крадци и продажници се разхождат главно в карето на централния затвор. Нищо подобно не се очертава според най-новия пиедестален патриот, който казва: не обещавам възмездие, а правила. Чудесно, каквото било, било. Ерго корупция може, но правилна по нови правила. Нищо, че и в християнството, за да получиш прошка, трябва да минеш през покаяние и изкупление. Днес за вас Кръстю Пеев, общественикът, създателят на Обществения съвет Несебър, известен биткаджия, демократ, човек с силна воля за промяна. Здравейте, господин Пеев. Здравейте, господин Янев, и благодаря за тази покана. Така, вие на този етап ще бъдете нещо като обобщен глас на свободния човек, извън столичен и извън партиен свободен човек. Първо, при всяко положение да погледнем актуалната картина на община Несебър, най-богатата община в България беше, ако не се лъжа. На глава на населението все на глава от населението, така. Тоест, голямо гърне с особено скъпо съдържание. Какво е положението там? Вие, следа вашите изяви в мрежите, вие не спирате. Въпросът е, тези битки водят ли до някакъв ефект, дават ли резултати? На последният отговор да, категорично дават. Дори в ролята ни на остра опозиция, която местната феодална власт категорично не приема и всякак се опитва да смачка, вече годините, в които се борим, реално променят бита до голяма степен на обществото, на хората, на всички нива, защото властта, колкото и да е силна и консолидирана, това статукво, което ни управлява, то те се съобразяват. Старат ги. Просто виждат тази нова надигаща се социална, обществена, гражданска вълна и категорично виждат факта, че толкова бързо променят. Докато само посочим един проблем и кажем, че там има проблем, факта е, че те в рамките на няколко дни и седмици реагират и го правят, показва, че сред тях има страх. И преди да продължим, искам да ви благодаря, че обръщате внимание на така наречената провинция. Защото в медийното пространство
цялото внимание винаги е концентрирано в София. Да, за съжаление е така. За съжаление, макар че голяма част от икономиката на страната и политическият живот наистина да е в София, все пак държавата е създадена от голям брой общини и населени места и населението също е там. Това са и многомандатни избирателни райони, които в крайна сметка пълнят законодателният орган в тази държава, който избира управлението. И ние имаме реални проблеми по населени места и ако те не се гледат отдолу нагоре, ако не се търси решение по тези места, ние, за съжаление, се обричаме на този цикъл на някакво спасение отгоре с висша сила, това, което анализаторите наричат, нали, чакането на месията, българинът, който непрестанно чака месията. Да. Сега това, което описвате обаче, това съобразяване с гласа народен на хората на модела, дали пък не е, всъщност, и то от всякъде е, един инстинкт за самосъхранение. Тоест, ще решиме тук-там някой друг проблем. Въпросът е да съхраним модела, което всъщност е големия проблем на нашето общество. Не е Пешо, Гошо, Иван или Спас. Важното е модела, съществува ли той или го разглобяваме. Разбира се, точно това е. Аз създадах с екипа ми преди 3 години една марка, която се нарича имитиращ продукт на името на кмета на нашата община. И всеки път, когато се направи нещо, което, ето виждате ли, нали, вие искате, пък ние го правим, примерно като разделно сметосъбиране. Нали, ние казахме, община Несебър трябва да има разделно сметосъбиране и те създадаха едни много красиви кофи, на която пише пластмаса, хартия, биоотпадък, но отдолу те всичките събират на едно и също място. Да. Така, това е този имитиращ продукт. Да. И за да можем да вникнем в проблема, ние трябва да направим една дисекция на това, което управлява общините в България, което реално управлява и България. Този модел, който ние абсолютно открито наричаме модерен феодализъм. Един модел, при който общините в България са овладяни от определени икономически кръгове, политически, които често нямат, мога да говоря конкретно за Несебър, но това се отнася и за много други общини в страната. Те нямат конкретна политическа окраска. Те много често работят с силният на деня, който е той. Те обслужват конкретните финансови, икономически интереси. Всеки регион са различни. Знаете, едни имат земеделие, други имат туризъм, трети имат някакво производство. Но те поемат този ангажимент и тяхната задача е да задържат контрола. А как се държи контрола? Той се държи икономически, той се държи властово, той се държи с методи за мачкане, за репресия, той се държи с купен, контролиран вод, корпоративен вод. Те държат също така и вода на малцинствата в гетата. И с цялата съвкупност от всичко това, те държат всичките избиратели, защото те са най-често, общините са най-големият работодател в общините. Така. Свързаната фирма, често фирмата на свързания в управлението. При нас, примерно, най-големият работодател е община Несебър, вторият най-голям работодател е човекът, който държи общински съвет. Тоест, двамата души, които държат управлението, държат най-големият брой работници. Тоест, те държат съдбата на тези семейства и те могат да ги натискат като копчета, казвайки им, ти оставаш без работа, дъщеря ти, племенницата ти ще бъдат уволнени. Сега, дори от последния бюджет, ние 4,5 милиарда беха стоварени в банката за развитие, уж за развитие и за малък бизнес, а всъщност за раздаване на общини и то по усмотрение. Сега, обаче, тая картина, която рисувате вие, тя не веднъж тук е била представена под различна форма от нашите гости, тя изглежда тези крепости изглеждат непреодолими. По начина, по който ги описвате вие. Как да се разруши този модел, след като той с огромни ресурси е съставен, с механизми, за които обикновеният човек на място сякаш въобще няма досег до тях, да се опита да ги по някакъв начин да ги разглоби. Преди няколко години бях на една среща с пенсионерски клуб и говорих, обяснявах какво трябва да стане, как трябва да стане. Един от възрастните господа, много възрастен, мъж до 100 лет мен. Всъщност имаше негативни коментари. Момче, ти къде си тръгнал, това не може да падне, нали, те всичко държат така и така. Един много достолепен мъж каза, да знаете, няма вечно царство. И комунистите и те паднаха. Колкото, нали, всичко да им беше. Римската империя падна, че комунистите, така че да. Нашият опит, защото ние освен една гражданска организация, която прокарва промени, немалко неща сме променили, ние виждаме реално как може да бъде борен този модел. Този модел има много механизми за събаряне. На първо място... Трябва да се атакуват опорните точки, тези конструкцията, за да рухне. Разбира се. Да. И трябва да се атакува от всички посоки.
те са много елементи. Но във всички елементи ние опираме до едно единствено нещо. До будно, осъзнато, мислещо, грамотно, гражданско общество, способно на критично мислене, което да си позволява да взема своите решения и да мотивира своите действия на основата на тези принципи. И колкото по-грамотно и по-многобройно е това общество, толкова по-добре то ще се справя своята роля. Дали ще бъде гражданско общество в една община, дали ще се бори за местни избори, дали ще излезе на национални избори с своята представителност, нещо, което трябва малко по-подробно също да обсъдим, защото е огромен дефицит в България. Дали ще се обърне към национална политика. Във всичко ние опираме до реалната същност на обществото, защото ако погледнем развитите демокрации, в които българинът системно десетилетия емигрира, защото нещата са уредени. Образование, здравеопазване, начин на живот, заплащане, всичко е уредено. Така да е точно тия, на които сега се прави опит да им се запуши устата, да не могат да си кажат мнението по управлението на страната. И защо там нещата се случват? Защото обществото е грамотно. Защото обществото се интересува, защото чете документите, защото търси отговорност на своите политици, управници, менеджери. Реално това е един местен администратор. Той е човек, който менажира даден отрасъл. И когато той не си е свършил грамотно работа, обществото му търси сметка и го наказва. Българина трябва да разбере, че от него зависи. Ако не му е хубава улицата, ако не му е хубаво селото, ако не му е хубав града, ако не му е хубав областният град, ако не му е хубава държавата, вината е негова. И той лично носи персонална отговорност в начина, по който той държи отговорни и изпълнява гражданския си дълг. Който не се изразява само с моментът на гласуване. Това е изключително важен момент, но е много малка част от нашата гражданска отговорност. Ето, вие сте особено влиятелен човек и то вече не само в района на община Несебър, а и в национален мащаб. Вие, например, по какъв начин смятате да влеете своята енергия сега на предстоящите парламентарни избори? Бяхте кандидат-кмет за община Несебър. Бяхте май единствения, който изпълни предизборния обещания още преди и без да е станал кмет, което също така беше уникално. Сега е момента обаче. Много интересна. Съчетавате въпросът с тази забележка, която вкарате. За огромно съжаление, това обещание, което обявихме, че съм изпълнил, то не беше изпълнено. Обещанието беше свързано с спешната помощ в община Несебър, която е критична. Ние имаме ужасяваща спешна помощ, с случаи буквално на хора, умиращи по улиците, защото имаме 2 линейки през летният сезон на курорт, който обслужва 500 000 души. И ние от години се борим за този проблем. 2 пъти съм ходил при министър като представител на гражданското общество, 2 различни здравни министри. След последната ми среща тогава беше поет ангажимент от министерството, който на ниво РЗИ промениха здравната карта и ние това обявихме на хората, че те ще преразгледат и ще представят нови линейки. За съжаление, това нещо се случи през август месец 2023 година. До ден днешен тези промени преди не са регионалните избори. За съжаление, тези промени до ден днешен не са направени. И тук идва един много важен въпрос пред мен, лично и пред моите колеги и пред нашето общество. Как ние да се борим нашите каузи да бъдат решавани? Защото очевидно ние имаме дефицит на представителност. Ние като общество не можем да стигнем до София достатъчно гръмогласно да кажем къде са ни линейките на първо място. Защото това не е проблем само на Несебър. Същия проблем е в Созопол, в Царево. Да поставим въпросът, примерно, за община Несебър, къде е около отвръстният път на община Несебър, през който минава целият трафик Бургас-Варна, който освен това е международен път, който обслужва Истанбул, направление Украйна-Русия. И това нещо минава през вътрешен път на комплекс Слънчев бряг. С жилищни комплекси, по които живеят хора и по които ежемесечно убиват пешеходци. Как? Защото решението на тези проблеми стои в Народно събрание и Министерски съвет. И ние, за съжаление, община Несебър като управление категорично отказва да работи в тази насока и когато нещо е на национално ниво, община Несебър не си мърда пръста по никакъв начин. Изглежда някаква негласна договорка. Ние не ви закачаме вас, вие не закачайте нас, защото вие започнахте много хубаво с обявението, че сме най-богатата община. Именно заради това, ако други общини, примерно Кърджали, дори бургаски общини, да кажем Руен,
са пряко зависими от дотациите на дадени партии, да им дават пари да оцеляват, то в община Несебър единственото, което искате, никой да не им се меси, да не ги закача. Пари имат милиони, 124 милиона за миналата година бюджет при 30 000 души население. Да. За сравнение с съседна Поморие има на половината на този бюджет със същата територия население. Какво е Несебър. И заради това те не ги закачат и да се върна назад, те не закачат държавата. Тоест ние като гражданско общество, когато нашите промени не се решават, имаме нужда от реална представителност в изпълнителната и законодателната власт. Как да се случи тази реална представителност? Как си я представяте вие и как смятате, наистина, вие сте човек на делото, не само на приказките, как смятате да го постигнете това нещо? Вие лично и кръга от хора около вас. Тук отиваме на... Много хубаво питахте за предстоящите избори, отиваме на тази представителност. Ние все пак имаме представителна демокрация. Обществото, хората избират даден човек, който да ги представлява и да решава техните проблеми. И когато го познават добре, и му имат доверие, освен това. Така би трябвало да бъде. Да. Големите, примерно Бургас, знаете, че е партия на ГЕРБ, освен областният град, всички без една община са под контролът на ГЕРБ. Там те своята представителност имат. Как работи, как не, нали, това е функция на партия ГЕРБ и техните функционери. Ние говорим за промяна на модела. Нали, говорим за повече демократичност, повече прозрачност, върховенство на закона. Има партии, които това на тях им е техният геном. Те са изградени около върховенство на закона и демократичност. Тези партии на последните избори в област Бургас, втори МИР, най-важният МИР след София, едната от тези партии беше представена от бургазлия, който е добре представен, обществено и социално разпознато лице, но другата партия в коалицията бе представена от човек от София и човек от Горна Оряховица. Човекът от Горна Оряховица, който ми е симпатичен, прекара кампанията доколкото помня, в Украйна. Той пристигна 2 дена преди изборите в област Бургас. По мое убеждение, тези партии трябва да имат ясна представителност. Те трябва да имат хора, които са част от материята, живата тъкан на тази област. Хора, които наистина са разпознаваеми сред своето общество и те могат да отидат във всеки един град, във всяко едно село и да могат да говорят на езикът на хората и хората да могат да споделят реалните си проблеми. И когато говорим за липса на демократичност, на върховенство на закона, ние реално трябва с тези населени места и с тези хора по населени места да адресираме този феодализъм. Защото хората са смачкани. Те не вярват, че тази национална партия, която бори корупцията. Това означава, след като изборите минат, тази партия, била тя в опозиция, а още повече в управление, означава с всички инструменти, които има, те не са никак малко, да може да решава реалните проблеми на хората и когато някой бъде натиснат, те да могат да го защитят. Когато някой тръгне да му взимат бизнеса, да може да бъде защитен, да му се даде гласност, ако трябва да стигне до Народно събрание. Дори общите проблеми те не пробиват. Истината е, че ние примерно работихме с един депутат от съвсем друга партия. Просто едно момче, което чисто на симпатия, прояви симпатия към мен, аз съм му се обаждал, той няколко пъти е отнасял проблеми на нашата общност на национална трибуна. И ние сме имали успехи, само защото той ме е вкарал при министъра, ние сме имали успехи, някакви, дори и малки, но сме се справили. Т.е. това показва огромната тежест на народния представител. И това е, което бургазлии трябва да разберат, казвам бургазлии като област Бургас, като втори МИР, че те трябва да имат своята реална представителност, която е мажоритарна. Т.е. трябва да има личност, която да ги представлява мажоритарно. А на партията на промяната, на демократичността, партиите, които са обединени около правото на силата, не правото на силата, а силата на правото. Силата на правото, да. Те трябва да намерят своите легитимни представители и от това, което в момента чувам, аз не виждам такава енергия. Точно това ще да ви питам, дали наблюдавате такъв процес, не го виждате в момента? Аз следя активно процесите партийните, следя всички нови партии, които се появяват, стари, новите хора, смяна кадрови, кои хора вземат позиции, кой решава. За съжаление не виждам. Партиите на силата, тези, които управляват със сила, те работят брилянтно.
младежки организации, Да. обединения, показват все повече и повече сила, консолидация на бизнеса, това там е ясно. Разпределение на ресурси, банката за развитие, която споменах. Да. Но в другото направление аз не виждам работа. Не виждам тези лица, които да излязат да го покажат, да покажат тази енергия, тази консолидация, тази представителност. И тук смятам, че казвам го от Бургас, защото познавам Бургас изключително добре. Подозирам, че Стара Загора, Пазарджик, Благоевград, подозирам, че ситуацията няма да е по-различна, защото той е модел на работа. И силно се надявам, аз го казвам, използвам вашата трибуна, за да може да стигне и до тях. И то е изцяло симпатия. Защото тук има нужда от промена. Защото допуснахме демократичните хора в тази държава, допуснахме нещо много тъжно и страшно. Беше допуснато от политиците, демократичните, патриотизмът, родолюбието да стане запазена територия на кресливи радикали. Да стане само тяхно. Допусна да се маргинализира родолюбието. Нашата любов към нашата земя, към нашата България стана тяхна. И изведнъж се превърна в нещо срамно ти да си демократ и либерал. В нашия регион, аз не знам дали по София се чува вече либерала обида. Той и навсякъде е обида, че лошото е, че май в Европа вече почва да става обида. Интересно, защото аз до ден днешен като българин не съм видял по-висок идеал, пример за подражание от апостолът на свободата, който определя себе си като либерал. Така е. Раковски, който от тях да вземе, всичките се определят като либерали. В едно видео говорих вчера, че не случайно тези мъже са избрали да създават чиста и свята демократска република. Да. Демократска република. Те не са тръгнали да вправят трето българско царство тогава. Монархия, автокрация и тоталитаризми. Защо? Да. Защото са били под Бутуша и знаят как Бутуша работи. Знаят, че когато на местния феодал не си му удобен и стъпиш на криво, феодал реже. Те знаят, че феодала и в тогава Руската империя не е бил по-различен. И те са търсили модел, по който да се обединят. И един пътуващ Раковски, стигайки до Европа, той е видял тези нови идеи на демократичното управление и са знали, че те могат да бъдат реализирани. И България днес има работеща демокрация. Колкото и да ни е завладяна държавата, колкото е завладяна институциите, това с което започнахме за това, че ги е страх. Аз гледам нашият феодал, нашите феодали. Тя ги е страх. Те изпитват искрена, неподправена страх в себе си. Ужас. Защото знаят, че в крайна сметка те ще излязат на избори един ден. И тези избори може да не успеят да ги откраднат. Защото подмяната на вота при активно гражданско общество, при контрол, при следене, вече има технология с дронове. Активно участие на граждани, които са в комисиите. Защото ако членът на комисията, сега това е много важно, трябва да се каже в момента, пазенето на вота. Ако членовете по СИКовете, секционните избирателни комисии са грамотни, подготвени хора, минали обучение и пазят бюлетината от нейното пускане в кутията до нейното преброяване и записване на протокола, този вод не може да бъде манипулиран. Там има фокуси, дето като драснеш една чавка на листчето, тайно, и то става невалидна бюлетина. Това не може всяко едно такова действие да бъде проследено, трябва с микроскопи да се... Може, заради това ние си подготвяме хората преди избори. Вие имате вече организация. Разбира се. Добре. И се обръщам към всички... Говорите за обществен съвет Несебър. Това е вашата организация, гражданска. Така? Ние вече набираме хора. Още не сме стартели официално кампанията, но ние имаме хора, които те са ежедневно с нас, те знаят каква битка предстои, те сами се обаждат, искат да участват. А нашият опит показва, че има хора, примерно, явява се в деня на изборите представител на статуквото, който си е сложил лепенка на пръста, ударен пръст жена. Обаче на лепенката точно преди да започне броенето, тя е топва в настила. За да цапа и да ги унищожава. И вижда бюлетина, за който не трябва, хоп, и после я подава, остава отстрани и някой друг брои. Казвате дори нашите хора, примерно така, нали, тези, които пазят, те виждат, че бюлетината е невалидна, тя е отцапана. И ние сме свалили тиксота по време на изборни дни. Химикали има в маникюр,
изрязана, сложена върха на химикал, да може докато бори да масва с котрето, с върха на химикала да слага чавките. До такава степен се, защото този, който пази, той гледа и вижда как пише, но не вижда котрето на другата ръка, която драска по бюлетините. Много са обиграни, а заради това се обръщаме към други НПО-та. Вие смятате ли, че с вашите усилия и с вашия ресурс ще може да покриете община Несебър, поне? Това зависи от граждани. Тоест, тотално на гражданско наблюдение да наложите. Трябват ни по 2 човека на секция. 30 секции, 60 човека могат да опазят изборите. Имате ли ги към днешна дата? До голяма степен, да, но все още ни трябват хора. Колкото повече хора, по-добре, защото хора се разболяват. Малки деца. Ако проблема е, че в самия ден на изборите, още преди да се стигнат до броенето, може да стане проблем. Заради това ни трябват колкото може повече хора. Обръщам се към гражданите, свържете се с нас от община Несебър, а от другите общини, в които живеете, намерете граждански организации или партии, на които вярвате, да ви подготвят, да минете обучение. Има партии от всички спектри на политическият компас. Да. Аз вярвам на няколко партии, които биха се борили срещу статуквото. И те може да са както леви, може да са и десни. Да. Може да са центристи, но има такива партии, които се подготвят хората и ги подготвят реално. На изборите в Пазарджик се говорите за партии, които не участват в сегашното управление, най-вероятно. Ами не, дори участващи има. При изборите в Пазарджик се видя, кои се опитваха да ловят купувачите на гласове. Това беше много добър лакмус за обществото. Кой се опита да заснеме, да покаже кой ги преследва. Имаше хора на терен. Няколко партии и парламентарно представени, и непарламентарно представени бяха на терен. Ето там се получи малко като в оня филм от Нямото кино, Полетия поливач, тия, които измислиха системата, бяха заляти с студената вода накрая. Говориме за партия ГЕРБ, която беше отпраскана там в Пазарджик от новото начало с достатъчно мощ. Така, вие конкретно обаче ще участвате ли в... това е въпрос, който съм чул да се задава и не само във вашия район, хора, които ви познават. Ще участвате ли в изборите като кандидат? Освен като гражданско лице и наблюдател. Да. До момента не съм взел нито такова решение, нито съм поел ангажимент в такава посока. Получил ли сте покана? Получил съм няколко покани до момента. Да. Различни покани от различни политически формации. Да. Към момента не виждам такава възможност, която да ми позволи да участвам като представител на гражданското общество и с реалната тежест и сила, в която да можем наистина да консолидираме оптимално потенциалът на нашата област. Защото Бургаска област има много голям потенциал, който, за съжаление, е недоразвит. Той се похабява. Той се похабява, защото в крайна сметка не трябват хора, които се борят. Наистина. И искам да видя такива. Добре, а не е ли вариант да се създаде, то вече няма време за тия избори, но принципно погледнато да се създадат повече организации на свободомислещия човек, на демократичния човек, за да може в крайна сметка да има по-голяма палитра в самото Народно събрание. Веднага давам за пример близко стоящия до вас в град Варна, където си е някаква манифактура за производство на необходими на модела партии. Като се почне някога от Атака, която там имаше силни позиции, Сидеров беше депутат от Варна, после се мине през там НФСБ, които Бургас, Варна, Бургас, после Величие, Възраждане. Там се произвежда на кълъп така този тип материя политическа и тогава вече в един парламент винаги има услужливи политически партийни такива субекти, които да подпомагат. Ето сега в този парламент, например, ППДБ се оказа абсолютно сама като коалиция в целия парламент. От тук корупционерите, оттам тези руските адепти и няма с кого да играеш. Бизнес партиите са един неприятен феномен на демокрацията. Сега ще кажа нещо, което не знаеш, но той тръгва от Несебър.
Така ли? Първите две бизнес партии в България се създават в Несебър през 2007 година. Да, чакайте, още Жорж Ганчев, Милия, Да, бизнес блока. Имаше бизнес блок така още 90-те години. Но говорим в това. Така, има статии, които така го разглеждат. Този модел на партия около икономически интереси, защото Жорж Ганчев създаде национална партия в София. Ние говорим за регионална партия, която се създава да обслужи регионален интерес. Такъв феномен тръгна от Несебър, да се явят на местни избори. Това е токсично, защото политиката не трябва да се строи. Тук говорим отново за грамотност на обществото. Политиката не трябва да се строи около конкретни икономически регионални интереси, тя трябва да бъде построявана около ясни принципи, идеи. Трябва да представлява обществото в неговите идеи. И ако ние правиме партии, в които се събираме с наши хора да решаваме нашите проблеми, ние сме кухи. Тоест, тези хора много лесно, влизайки в голямата игра, могат да бъдат претопени, да станат нечии мъже, да станат нечии златен пръст, заради това и така се претопяват. За съжаление, този модел е обречен. Той, ако се продължи да се размножава, той ще продължава да ражда същото от това, което вече е било. Да, но аз казвам, че ето го тези управляващата двойка, която двойката от много години е къде е видимо, къде не видимо, си е ГЕРБ ДПС, независимо от там добавките към абревиатурата ДПС. И всъщност те си произвеждаха в годините това, което им трябва, то свършва работа, след което се изхвърля в коша и се прихваща нов такъв субект. И тая система работи и тя е непробиваема. Защо демократичният човек да не даде повече излаз на волята си и да има по-широка палитра от демократично мислещи хора, които, примерно, може и пък да не са съгласни точно с позициите на промяната, на демократична България, на ДСБ там и така нататък. Ние сме в представителна демокрация. Тя представлява обществото. Такова каквото е хубаво, и хубавото от него, и лошото от него. Така. И Бойко Борисов преди години имаше една култова реплика, че аз съм прост и вие сте прости, затова се разбираме. И сработи перфектно тая реплика. За съжаление, ако обществото продължава в своята масовост да вярва на шарлатани, на хора, които са еднодневки, скачат с някакви гръмки послания и нищо не казват с думите си, ние ще продължаваме да живеем в същото. Това, че сме имали такива партии, такива политици в годините на прехода, означава, че до голяма степен имаме купен вод, имаме чудовищна имиграция. Но хората, които са оставали в България, аз познавам много хора, които са гласували за Слави Трифонов. Извинявам се, но ще го използвам него за пример. Това не е партия с каквато и да е идеология, която да излезе с програма. И то се видя, когато те имаха възможността да съставят кабинет, те не направиха нищо. Това беше ситуационна комедия. Но тя беше предопределена. Техния жанр. Аз съм спорил с стотици хора, обяснявайки им, че това е мъртвороден проект, защото тези хора нямат никаква идея къде отиват и какво ще правят. И тук вече е време за българинът да разбере, че от него зависи. И колкото по-грамотен е той, колкото по-критично мисли, колкото повече се интересува от реалните факти. Защото не може в българска политика да има такъв феномен, един политик да излезе и да каже национален лидер на партия: вие откраднахте 5 милиарда, и да излезе другия да каже: ние не ги откраднахме. И темата да е приключена. Ама как вие говорите за 5 милиарда? Седнете, говорете, ако трябва 10 часа в национален ефир, да се разбере какво е станало с тези 5 милиарда. 5 милиона, 50 лева, ние трябва наистина да сме много пунктуационно точни. Развитите демокрации, Германия, Швеция, хората създават програми. Една запетайка, ако има грешна на 18-та страница, те ще носят отговорност пред своят електорат. Българинът, ако иска да живее по този начин, трябва да започне сам да се отнася по този начин. И тук искам да вкарам в темата един голям лъч на надежда. Защото имам една любима арабска поговорка, която казва, че това, което е станало веднъж, може да не стане втори път, но като е ставало 2 пъти, със сигурност ще стане и трети. Българският народ вече 6-ти път стъпва на една и съща мотика политическа. Кое ще ни спаси да не я настъпим 7-ми път? Кое е различното? Смяната на поколенията. Появи се на политическата сцена едно изцяло ново поколение, което до сега не е участвало в политическия живот. Това поколение го видяхме на изключително уникалните протести в София. Аз ходя по протести от 2009 година, беше първият голям митинг в София.
Аз такъв протест като тези сега, които бяха, не бях виждал. И ти също си бил. Един единствен аналог има от 90-та година тук на Орлов мост, който беше съизмерим по мащаб. Аз не съм го виждал, аз съм бил на 5 години тогава. Да. Нали, тогава те пак са били ново поколение. Да, така е. И това, което аз видях, аз съм 40 годишен. Аз видях хора на половината на моите години, което е много голяма разлика поколенческа. Друго поколение. Видях хора с собствена енергия, собствена символика. Те имаха собствена система за комуникация, която беше между отделни групи, непознаващи се, протестиращи представители на така нареченото поколение Z, които имаха собствени послания в този протест. И те не бяха политически, те бяха техни. Те имаха своят глас на протеста. И сега това поколение, то вече се ограмотява политически. Но много хубавото на това поколение, че то е изключително критично. Аз комуникирам много с представители от това поколение. В НПО-то имаме много младежи и те са много интересни, защото аз им казвам нещо и те ме поглеждат и така. И докато говори, те си вадят телефон и почват да го проверяват. Да. Те не ми вярват, не го приемат за чиста монета. Докато моето поколение, твоето поколение, защото с тебе сме различно поколение, ние имаме до голяма степен това институционално мислене. Нас не се казва и ние казваме, да, това е така, приемаме го. Те не са така, те са критични. Това е първото голямо богатство. Европа е европейската цивилизация, цивилизация на съмнението и критична цивилизация. Това е принадлежност. Защото ако нямаме критично мислене, ние ставаме коне с капаци. Слагаме капаците и почваме да вървим или коне с капаци, или овце, точно, да. А пък овчаря, пък знаем, че овцете, нали, овчаря може да е добър, той се грижи за тях, обаче ако реши да заколи ягнето, го коли. Така е, първо стрижи, после коли. А пък ако се напие и забрави да пребере вечерта, овцете спят на дъжда. И ние разчитаме на милостта на добрия овчар. Да, сега обаче има един въпрос, който съществува и извън рамките на отделните поколения. Не знам, ти ще кажеш дали според твоите наблюдения и сегашното поколение Z го практикува, но един и същ рефрен се повтаря от 90-та година насам. Кажи речи, няма протест, на който да не съм бил свидетел и да не съм участвал, но има една фраза "писна ми", която всъщност е, може би, най-вредната фраза за всяко недоволство. "Писна ми" не стига. Кажи второ изречение, в което да кажеш второ, от кое точно ти е писнало, и третото да бъде всъщност какво точно искаш да стане. Защото "писна ми", това е балсам за модела. Балсам. Просто това е. Нищо не казваш, той казва, ги не са доволни, както казваш ти, тук там някоя трошичка се пуска и въпросът приключва до следващия път. Тук слагаме втората дълбока разделителна линия в българският избирател. Да приемем тези, които са доволни от статуквото, тях не ги коментираме, те са доволни. Те дали отговарят за строителство, за поддръжка на пътища, фирми, родини, те са доволни. Клиентелът. Да. Или от техните родини, приятели, свързани бизнеси. Но нека обърна внимание на недоволното общество. То се разделя точно през тази линия. Тези, които казват "не ни харесва", писнани, крещят, но не се интересуват от механизма на промяната. Там за тях има популисти, политици. Нали? Какво означава един политик да е популист? Той да каже това, което е удобно, това, което е лесно чуваемо, къде е проблема, назоваваш проблема, но не влизаш в същината на неговото решение. Защото е много лесно да посочиш даден проблем. Най-лесно влизаш и казваш, това тук не работи, той е щупено, този е лош, крадец, корумпе. Добре, как ще го правиш? Някои политици си позволяват да стигат до крайности, като дават абсурдни решения. Дайте ми цялата власт, ще оправя държавата, или Народен съд и всякакви други безумия, които слушаме постоянно в национален ефир, но системата не работи така. Утре минават избори, тези хора влизат в една работеща машина и те трябва в правилата на тази машина да я променят. И тук вече отиваме в другата половина избиратели. Да. Тези, които взимат информирано решение. Изключително така оптимистично мислене. Разделяме избирателите. Половината са на статуквото. Сега дали са ГЕРБ, ДПС няма значение. Говориш за гласуващите обаче. Защото иначе до 6 милиона има да броиме, 5 милиона и половина. Да. Разделяме гласуващите. ГЕРБ и новото начало колко процента взеха на последните парламентарни избори? Нямаха 50.
Сега точната бройка не е толкова важна. Въпросът е, че... Значи недоволните са повече. Сега остава недоволните да видим там къде са разделителните линии. Защото имаме много недоволни. Така, и сега точно тук стигаме до най-важния въпрос. Недоволните, какво включва тази дума към февруари месец 2026 година? Имаше в годините, си спомням, най-различни политици, които по популистски начин, разбира се опитваха да обхванат недоволство от всякакъв вид и род. Но не всяко недоволство е съвместимо с останалите недоволства, защото там също има вода и олио. Точно така, те не се мешат. Те не се мешат. Така. Как да стане сега работата? Каква е рецептата на Кръстю Пеев? Надявам се рецепта на Кръстю Пеев един ден да бъде важна. Да взима значение. Аз се надявам да бъде важна, ако е сполучлив още сега, ако може, защото времето, часовника цъка, както се казва, живота си тече, отминава. Времето е най-ценната субстанция в нашия живот. Заедно с здравето, разбира се. Много е важно да работим с истини. Не може да има полуистини. Не може да има, той си има своята истина. В даден спор да кажем, ти си прав за себе си, аз съм прав. Той или е истина или не е истина. Особено когато става въпрос за управление, за икономика, за здравеопазване. Те са фундаментални неща, те са менеджерски неща. В една фирма, в частния сектор, като отидеш, там сяда се, слага всички неща на масата. Да, може да е трудно решение. Но когато се вземат всички факти и сложат на масата, ние в крайна сметка взимаме аргументираното, най-правилно решение към този момент. И това е първото, което ние трябва като общество да почнем да боравим с истини, универсални истини. Второто е... Ние живеем в света на постистината, така да говорим, където самата, ако има така лабораторна истина, тя дълбоко е презряна, защото постистината не обича истината. Заради това политиците трябва да бъдат отсявани, трябва да бъдат подлагани на кръстосен огън. Аз много пъти съм казал, когато изкарам нещо срещу нашата администрация, срещу кметът в Несебър, излезте и ме опровергайте, заведете ме на съд. Аз дори, защото по едно време кмета се канеше да ме съди, и аз казах, нека да ме закара на съд да докаже моите твърдения, дали са лъжливи, дали са клеветнически. Тоест ние трябва да, във всяка дума, която казваме, ние му оставим зад нея в съда. Къде стои най-големият проблем, това е твоят въпрос, за българското общество? В момента, примерно, много голям проблем за недоволните е приемането на еврото. Продължава да се вкарва една разделителна линия сега виждам, че онзи ден имало голямо събрание, в което пак продължава да водят тази битка, макар че вече еврото е прието. Хубаво, лошо, проблемно, непроблемно, то е факт. Обаче има един много по-голям проблем от валутата, която се използва. И то е начинът, по който тя се използва, защото валутата преди всичко е средство. И ако ние имаме корупция и корумпирани политици, които крадат от тези пари, те дали крадат левове, евро, долари, рубли, няма никакво значение. Средството на корупцията е едно и също. В момента сегашните политици абсолютно прекрасно ще разпределят под маса, над маса, зад маса еврови банкноти. Тоест, българина трябва да разбере, че в онова шкафче беше пълно не с левчета, с евра, както си спомням. Точно така, да. Това е прочутото шкафче. Българина трябва да разбере, че точно ще да бяга в Европа. Българина трябва да разбере, че трябва да се справи с корупцията. А как се справяме с корупция? Има два варианта. Единия искаме Хан Крум. Идва, дава ни Хан Крум законите, реже ръцете, който модел е хубав. Обаче в него има един проблем. Първо не сме 8-12 там, който и да е век исторически, който този модел на управление минава. Просто в международния свят няма да е добре да се приеме, че в България сме върнали такава форма на управление. Вторият проблем е, че идва Крум и той е добър. Реже ръце на кръците. Ако приемем, че неговият син е като един Нарон, който иска да се къпе в кръв на непослушни. Това е проблема на този вид управление, че той не ни гарантира, че следващото поколение след 5-10 години, защото Крум може да падне от коня да шупи врата и тогава в този след него може да е главорез и той може да иска да има право на прима нокта дори. Знаеш това право на местния феодал, на първата брачна нощ да вземе булката. Това е реално право в феодализма. Тоест, ние чисто цивилизационно хората трябва да разберат, че не можем да говорим, защото това е елементарен разговор, но той за обществото не е елементарен. Хората не осъзнават, че не може да чакаме Месия с твърда ръка да ни оправи, защото твърдата ръка както гали, така и бие.
Тази твърда ръка може освен с перо да има и къмшик, може да има и ятаган, може да реже ръце, глави. Тоест, имаме един единствен път и той е демократичният. И ние вървим по този демократичен път. От много години сме постигнали много успехи. Българина трябва да чете история, да се гордее с това. В антикорупцията не сме постигнали значими успехи, да кажем. Напротив, там сякаш проблема все повече се задълбочава. Ето, ние в момента в този разговор формираме големият проблем на българина. Върховенство на закона, универсалност на закона. Добре, но тук има един много интересен въпрос, защото примерно проевропейските антикорупционни сили, те имат една теза, която е свързана с правото от европейски тип. Има обаче хора, и то не е малко, които са също така антикорупционно настроени, но те вярват в руския модел. Или пък обичат някакси там някои фрагменти от руския модел. Само че ето ги тук пак са олио и вода, защото как да се бориш с корупцията и да харесваш един модел, по който е създадена нашата корупция, защото ето няма какво да се заблуждаваме. Кремълския олигархичен модел, той е пренесен директно тук у нас. Той съществува. Как? Срещу каква корупция ще се бориш, когато ти цениш онзи автентичния модел? И как да стане работата? Тук се връщаме върху това, което ти казах. За съжаление, ние не можем да продължим напред, ако не си говорим с истини. Така аз... Дай един пример, който ти би или си практикувал, или който би практикувал, така че наистина да се замеси някаква така хомогенна смес, която да свърши работа. Да, много хубав въпрос. Ще ти отговоря конкретно на него, но ако срещу тебе стои, ако ти си убеден, че Путиновия модел е хубав и правилен, ние трябва да водим разговор, аз да те убеждавам. Той има факти. Има заснети дронови кадри за дворци гигантски на брега на Черно море и какво ли не, и за олигарсите, които живеят по несметен начин. Хората просто трябва да натрупат информация и да знаят, че цял един сегмент луксозен в Европа работи за да обслужва руските олигарси с свръхлуксозни стоки. Те са създадени за тях. И това са факти. Това не е моя и твоя истина. Но понеже тук вече има идеологическо разделение, Русия се представя като пазителка на християнските ценности, в Русия няма хомосексуализъм, няма исламизация, и двете не са верни. Чисто фактологично, ако бъдат проверени, Русия има точно толкова високи нива на хомосексуализъм, колкото и Западна Европа. Също както и исламизацията, която е такъв голям проблем. В Русия темповете са по-големи. За липса на раждаемост, същите проблеми като Западна Европа. Възможност да загубят територия, същите проблеми като Западна Европа. И това, което аз лично успях да постигна и се гордея с него, и мога да го предложа като модел. Това е най-важното, така да бъде емпирично произведение. Ето, винаги съм казвал, проблемът е един и същ. На върхът в България стоят едни тежки корупционери, които държат държавата и я мачкат по всички начини, но на върха на община Несебър имаме тяхното огледало в лицето на кмета и този, който държи общински съвет. Нашите местни феодали. И когато започнах да събирам будните хора, тези, които са непримирими с тези грабежи, стана точно проблема на олиото и водата. От едната страна седна мъж, достоен, патриот, родолюбец, мъж, на който аз мога да поверя живота си, но той е с чебурашка на рамото. От другата страна седна човек, който е абсолютно убеден в правотата на Украйна във войната. И неизбежно, след няколко минути разговор, техните две тези се сблъскаха до кръв. Тогава и на двамата ги помолих да спрат и им обясних, че преди да решим съдбата на руско-украинският конфликт от нашата малка маса в Несебър, ние трябва да решим съдбата на нашата общност. В момента нашата общност е завладяна от двама абсолютни кръци. Изключително аморални личности. И ние го знаем, че е така. И ние трябва да обединим разединеното общество, да му вдъхнем надежда и сила, да може да се изправят и да поискат едно по-нормално, по-законно, по-прозрачно, по-демократично управление, което по-разумно да разпределя средствата. Повече европейски инвестиции в нашата община, по-голям туристически сезон, който да се отрази на всички. Им казах, дайте да се справим с местната мафия, с местния башибозук. Айде да ги изпратим тях в пенсия, пък когато дойде време тази маса да решава съдбата на
там украинския конфликт, тогава да го решим. Приеха го. Ето вече няколко години ние стоим на една маса и говорим заедно. И ние, когато стане въпрос за тази тема, ние се усмихваме един на друг, защото може да имаме различни разбирания по този въпрос. Кой е пазителят на общо човешките ценности, кой е братският народ, коя е посоката на България за развитие. Но в фундаменталният въпрос за корупцията, за завладяната държава, за това, че ние първо трябва да си оправим къщата и да продължим напред, смятам, че тук и българските политици трябва това нещо да го разберат и да го наистина започнат да работят по него. Легитимирайте корупционерите. Ние всички знаем кои са те. Да. И ако вие сте партия срещу корупцията, едните сте проевропейска партия, тъмно-синя, добре. Другите сте по-лявоцентристи, добре. Едните искате, създавате четвърто българско царство, добре. Окей. Петите витегли към Русия, пазителката на ценностите, окей. Обаче, дайте всички заедно да седем да приемем нужните закони, които да се справим с мафията и олигархията. Олигархията, която държи властта в ръцете си. И след това Точка първа в дневния ред да бъде демонтиран този крадлив модел. Което става с върховенство на закона. Което става с върховенство на закона. Сега имаше един термин в политиката, който се нарича умното гласуване на Навални. Той се практикуваше повече в мажоритарни избори, но да е приложим във всеки един вод. Навални, Бог да го прости, което означава именно близко до това, което ти казваш. Пълен консенсус по една ключова, незаобиколима тема, стреля се точно в десетката и след постигане на резултат вече се уреждат другите по-второстепенни взаимоотношения. Разбира се. Нека да решим проблема с мафията, защото ето и Възраждане казва, че има проблем с Борисов и Пеевски. Добре. Седнете, защото всички проблеми на тази България се блъскат там. Да. В момента, в който приключим с този челен удар, който вече ни държи през толкова десетилетия, оттам нататък да продължим. След това да седнем и да вземем цивилизационният избор, продължаваме посока Европа, европейска демокрация, върховенство на закон, или пък ще изберем да бъдем нещо различно. Да. Дали ще бъдем от пояса на Фицо, Орбан и така нататък, както също немалко част от българите искат, или пък искаме изцяло да станем за Дунайска губерния. Нека тогава българина да реши, но да има възможност наистина да функционира демокрация и върховенство на закона. Защото пък в този модел на много от тези политици, на тях ще им лъснат други лица. Защото когато има върховенство на закона, когато има едни прокурори, които почнат да играе буквата на закона, много от тези политици ще почнат да по различен начин, защото и парите, откъде идват, мъчи интерес обслужваш. Така. Нека да почнем да разпитаме това кълбо на интересите, кой олигарх стои за този политик, ама той в сметосъбирането ли има интерес, или пък външен интерес ли обслужваш някакъв. Тогава можем и с работещи институции, с комисии, много неща можем да видим. Но опираме до това, наистина законът да стане върховен. И това са ни завещали, когато онези момчета на половината на годините ми са мряли в края на 19 век срещу Високата порта и са вярвали, че могат да съборят Високата порта, най-голямата империя по това време в света, и се борили срещу нея. Така. Те това са искали. А сега се казва трайси и угаждай на силния. И то пак е въпрос на процент. И тогава не са били много. Така, и тогава не са били. На първото народно събрание на оборище. Те са наши хора. Те са наши хора. Но тия хора променят историята и тия хора влачат напред обществата и човечеството. Последно, тези твои разбирания са хем са прости, хем са много ценни за ситуация като тази, в която не се ли консолидира демократичната общност, най-широкия си вид в България, следващата възможност може да бъде след много години. Можем да влезем в нов цикъл на ГЕРБ, нови 10-15 години на ново статуко. Нови хора, които да владеят държавата и да я смачкат и да си сложат хора по областна управа, шефове на полиции, шефове на МВР-та, на районните РПУ-тата. ВК-та, абсолютно всичко се сменя. И ние влизаме в цял един нов цикъл. И отново главата се навежда, ако искаш да ти оцелее селското стопанство, примерно там, където имаш 15 декара да ги гледаш, ти се навеждаш. И отново ти има в наведената полза. Сега, наистина и накрая съвсем и всъщност
ти си човек, който винаги всичко слагаш на масата и говориш очи в очи. Тези неща, които тук днес казваш в нашото студио, ти споделяш ли ги с партийните функционери на демократичните партии? Говорим за тях, защото на другите да ги говориш, то едва ли може някакъв ефект да има. Споделил съм ги, говорил съм ги, аз ги говоря много отдавна тези неща. Поне да от гледна точка да преобразиш мисленето във вашия район, защото това пак би била една победа. Относителна пък би било един пример за останалите. Так, какво казват на среща? На местно ниво хората говорят. Те и отгоре няколко път ги говорят хубаво нещата. Въпросът е какво се прави. Така, гледай ги в ръцете, а не в устата. Да. Тук е работа на политиците да разберат тези, от които зависи, че можеш да си буташ кариерата политическата, може да си там 10-15% от електората да представляваш, така представляваш и сериозни интереси. Но ако искаш наистина да бъдеш част от фундаменталните промени, от които това общество днес, сега има нужда, иска компромис, сериозен. Иска смелост да рискуваш. Иска обединение. Иска загърбване на егото. Иска риск. Не може да пращаш сигурните си партийни ядра да ти водят райони, примерно ти имаш от София един апартамент хора, които са ти близки и ти ги пращаш да водят различни области. Дето не знаят имената даже. Да може те да влязат, защото пак се с тях, защото им вярваш. Ама ти ако, както виждаме, те после пак не си вярват, пак се разделят. Защото тези хора трябва да имат доверие, трябва да са уверени от принцип. И този принцип той се проверява. Върни му на човека житието и битието. Виж го колко пъти той е застанал за принципна позиция и удържал тази принципна позиция, защото за щастие живеем в ера, която остава дигитален отпечатък. Действията, приказките, мислите, те остават във времето. Заканата за действие и нейната реализация и нереализация също остава при публичните хора. Вижте ги, кой колко е последователен в своите мисли и действия през годините. Защото мен ми омръзна да гледам политици, които сменят света като дъгата, както минава. Те 6 цвята могат да сменят в рамките на няколко минути. Така че и от тях зависи. И те не могат да излязат в ролята на жертва, че не са разбрани, че няма кой, че хората не ги искат. Не. Вие намерете вашите представителите, обидете се около идеи и започнете. И тази дребнавост в древните проблеми, те са за експерти. Мисъл, специфичните проблеми, те не са древни, може да са колосални, може да са за милиарди, но те са на експертно ниво. Примерно, като говорят за АЕЦ Белене, той е експертен въпрос. Наистина експертен въпрос. Не може да чакаме Леля Гина да вземе решение кой е правилният подход при реализирането на атомните мощности. Това е изключително експертен въпрос. Тръгнаха да говорят преди години за добиване на шистов газ в Черно море. И се скочи, те ще ни отроват Добруджа, нали, но то се оказа, че експертите искат да проверяват Черно море. Искат там да го добиват този газ. И се оказа, че когато стана тежката криза с газта и България падна на колене и до ден днешен плащаме по $1 милион на ден заради тази ситуация с газта, в същия този момент Румъния поела на 100% нуждите си от газ, когато и техната газ спря, защото те вече имаха разработени находища в Черно море и не само това, но продаваха и на съседни държави. Тоест ние имаме експертни проблеми и те трябва да бъдат решавани, но преди всичко, преди да стигнем до експертите, трябва да имаме политици, които са решили фундаменталният въпрос. Така е, аз съм убеден, че фундаменталните въпроси в чисто политически план и граждански план се решават с хора като теб. Това е моето мнение. Пожелавам ти успех и дано повече хора като теб влезат в политиката.